Изграждане на правилните умения и навици, за да успеете като шофьор на камион. Успехът не идва за една нощ и не е по-различно за нас на пътя. Като шофьор на камион, вашата кариера не е само да изминавате големи разстояния, става въпрос за изграждане на навици и умения, които ви помагат да успеете. В това видео ще проучим как можете да поемете контрола върху пътуването си, като се съсредоточите върху планирането, комуникацията, адаптивността и изграждането на положителни взаимоотношения, като същевременно сте в крак с непрекъснато променящия се свят на камионите. Нека се потопим в спецификите, които могат да ви помогнат да шофирате не само за километри, но и за по-добро бъдеще. Всяко голямо постижение започва с добър план. Като шофьор на камион, планирането е вашата основа за успех не само за кариерата ви, но и за личния ви живот. Ефективното планиране на маршрут е умение, което може да направи или развали деня ви. Не става въпрос само за придвижване от точка А до точка Б, а за това да го направите по начин, който увеличава горивната ефективност, минимизира времето за престой и избягва ненужния стрес. Планирането на вашите спирки, познаването на местата за почивка и проследяването на метеорологичните условия са част от успешната подготовка на маршрута. От финансова гледна точка, бюджетирането на вашите приходи е от решаващо значение. Нека си признаем, превозът с камион може да има възходи и падения, когато става въпрос за заплащане. Предварителното планиране гарантира, че можете да управлявате личните си разходи, като същевременно отделяте средства за спешни случаи или вашите бъдещи цели за спестяване. И тогава има управление на времето. Дългите часове и тесните графици са реалност, но балансирането между работата и личното време е също толкова важно. Планирайте моменти, за да се отпуснете, да се свържете с любимите хора и да се погрижите за себе си. С добре организиран подход можете да контролирате времето си и да не се чувствате постоянно забързани. Солидният план не само ви подготвя за успех, но и ви дава спокойствие, знаейки, че сте подготвени за това, което предстои. Случвало ли ви се да кажете нещо, за което по-късно да съжалявате? Всички сме били там, но в нашата работа думите ви могат да имат тежест, независимо дали имате работа с клиенти, диспетчери или други шофьори. Страхотната комуникация е суперсила в професията на превозвача, но тя започва с едно просто правило – мислете, преди да говорите. Правенето на информирани коментари ви помага да спечелите уважение и доверие. Не правете прибързани заключения и не добавяйте мнението си, ако не сте сигурни във фактите. Независимо дали става дума за разговор за фирмени политики, тенденции в индустрията или нещо на пръв поглед тривиално на спирка за камиони, колкото попремерени сте, толкова повече доверие ще изградите. И ясната комуникация също намалява недоразуменията. Представете си, че обяснявате инструкциите за доставка или преговаряте с диспетчер. Професионализмът и стегнатостта правят нещата по-гладки и оставят трайно впечатление. Практикувайте да създавате яснота в думите си и ще забележите колко полезни стават разговорите. Като просто подобрявате начина, по който говорите и взаимодействате, вие изграждате професионален имидж, който ще ви помогне във всяка област на вашата кариера. Искате подобни възможности, искате по-високо заплащане или подобни маршрути. След това се научите да продавате себе си. Въпреки че това може да звучи смущаващо, всъщност става въпрос за поставяне на вашите умения, надеждност и работна етика в светлината на прожекторите. Всяко ваше взаимодействие с другите е възможност да покажете своята стойност. Например, когато договаряте тарифи, подчертайте уверено своя опит в доставянето на време и справянето с предизвикателни маршрути. Когато търсите подобрение на флота, говорете за това как сте поддържали оборудването или сте постигнали горивна ефективност. Да продадеш себе си не означава самохвалство, а да демонстрираш защо заслужаваш определени възможности или предимства. Оставете работата си да говори сама за себе си, като се уверите, че другите признават вашите усилия.
Шофьорите на камиони често работят независимо, но реалността е, че сте в мрежа от взаимоотношения с клиенти, превозвачи и диспетчери. Като се представяте като надежден професионалист, вие създавате възможности, които може би не сте смятали за възможни. Животът на пътя идва с много предизвикателства. Вашите взаимоотношения, независимо дали с колеги, клиенти или хората, които срещате на спирките, могат да направят пътуването ви полезно и много по-приятно. Първото умение тук е позитивността. Хората естествено гравитират към шофьори, които поддържат оптимистично отношение, особено когато възникнат проблеми. Независимо дали става дума за забавена доставка, неразбиране или механична повреда, запазването на спокойствие и фокусирането върху решението не само намалява стреса, но и печели уважение от хората, с които общувате. Толерантността е също толкова важна. Като шофьори се пресичаме с хора от всички сфери на живота, всеки със собствени гледни точки и нагласи. Разногласията непременно ще се случат, но практикуването на търпение и разбиране ви позволява да избегнете ненужни конфликти и да запазите професионализъм. И накрая, не подценявайте силата на малките жестове да поздравите някого топло, да помогнете на колега шофьор или да поддържате учки в тон по време на трудни разговори. Тези малки неща допринасят за изграждането на приятелски отношения и отношения на сътрудничество, които са от полза за всички участници. Не забравяйте, че положителната и толерантна перспектива не само подобрява ежедневните ви взаимодействия, но също така допринася за по-добра общност на превозвачите като цяло. Промяната е неизбежна в света на камионите. От новите технологии до актуализираните разпоредби, индустрията непрекъснато се развива и да бъдете информирани от съществено значение, за да останете конкурентоспособни. Изучаването на нови технологии, като електронни устройства за регистриране, ELD, усъвършенствани GPS-системи или икономични инструменти за шофиране, вече не е по избор, това е стандарт. Тези иновации могат да направят работата ви по-ефективна и дори да подобрят потенциала за печалба, когато се използват ефективно. По същия начин, спазването на разпоредбите гарантира, че оставате в съответствие и избягвате скъпи санкции. Законите относно работните часове, ограниченията на теглото и изискванията за лицензиране се променят и познаването на правилата предварително ви спестява време и пари. Създайте си навик периодично да преглеждате актуализации или да посещавате опреснителни курсове. Освен специфичните за камионите промени, изследвайте тенденции като икономия на гориво, електрически превозни средства и алтернативна енергия. Познаването на тези развития гарантира, че сте подготвени за това накъде се насочва индустрията. Адаптивността не е просто умение, това е начин на мислене, който гарантира, че продължавате да процъфтявате, независимо какво следва. Едно от неподценяваните умения е любопитството. Въпреки че превозът на камиони може да изглежда като повтаряща се работа, любопитството към света около вас може да разруши монотонността и да ви направи по-добър професионалист. Интересът към голямо разнообразие от теми като география, логистика, механика или дори глобални новини може да ви направи по-находчиви и по-добре подготвени за предизвикателства. Например, разбирането на основните механични проблеми може да ви позволи да отстраните проблеми и да избегнете ненужни забавяния, когато помощта е далеч. Любопитството се простира отвъд работата. Разгледайте градовете, през които шофирате, научете за различни култури или храни или изберете хобита, на които можете да се насладите по време на път. Този навик поддържа ума ви активен, изостря уменията ви за решаване на проблеми и като цяло прави живота по-интересен. Шофирането на камион често предлага моменти на уединение и любопитството може да превърне тези моменти във възможности за учене и растеж. Останете отворени и ще откриете, че винаги има какво много да спечелите, без значение колко дълго сте шофирали. Едно нещо, което много шофьори се борят, е намирането на баланс. Дългите часове на път могат да ви накарат да се почувствате сякаш животът минава покрай вас. Ето защо изграждането на пълноценен живот извън работата е също толкова важно, колкото изграждането на професионални умения. Отделяте време за вашето семейство, приятели и хобита, дори и с натоварения си график.
Това може да означава да поставите граници, да управлявате времето си по-ефективно или да намерите креативни начини да поддържате връзка, като например видеоразговори или споделяне на актуализации от пътя. Съсредоточете се върху вашето здраве, физическо и психическо. Редовните упражнения, здравословните хранителни навици и почивките за почивка и презареждане могат да подобрят както качеството ви на живот, така и способността ви да изпълнявате работата си. Добре балансираният шофьор е по-щастлив и по-продуктивен шофьор. Не забравяйте, че успехът не означава само професионални постижения, това е да живеете здравословен, балансиран живот, който ви носи радост и удовлетворение. Нека направим кратко резюме на всичко, което разгледахме. За да успеете като шофьор на камион, трябва да планирайте ефективно, като управлявате вашето време, приходи и маршрути. Комуникирайте ясно и мислете, преди да говорите, за да изградите доверие. Продавайте себе си уверено, като демонстрирате своята стойност като професионалист. Развийте положителни взаимоотношения чрез доброта, толерантност и положително отношение. Бъдете в течение с най-новите инструменти, тенденции и разпоредби в индустрията за товарни превози. Култивирайте любопитството, за да останете находчиви и да продължите да учите. Балансирайте живота си, като дадете приоритет на здравето, личните взаимоотношения и хобитата. Възприемането на тези навици и умения няма да стане за една нощ, но всяка малка стъпка е от значение. Изберете един навик, върху който да се съсредоточите днес и го практикувайте последователно. С течение на времето тези действия ще се натрупват, трансформирайки не само кариерата ви, но и цялостното ви щастие. Заключение. Успехът е там за всеки шофьор, който е готов да работи за него. Уменията, за които говорихме днес, не са само за това да станете по-добър шофьор на камион, те са за това да станете по-добра версия на себе си. Приложете ги и гледайте как се подобряват кариерата и животът ви. Ако това видео ви е вдъхновило, помислете дали да не го споделите с други шофьори, за да помогнете за укрепването на тази невероятна общност. Следвайте ни за още прозрение и както винаги, благодарим ви за гледането. Заедно, нека продължим да вървим към успеха.